Да. Един трън вътре съм. О, не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Избърши си тази лига от устата, моля ти се. Не мога. Остава с мен завинаги, до края на живота. Аз знам как може да се махне. Как? Хело? Чакай, махто! What? Какво? Чакай да се опна! Как влезе? Фокс? Някой влезе в сървъра! Аха! Ликнат лайп или имаш? Явно! What the fuck? Чакай малко, аз го направих хоп! Аз го направих хоп! И тука Санни изпобанва. Да, нека пусна whitelist. Май. Добре, еми интересно, май съм сега. Майнкрафт с Shadow Fox, но играем с случайни хора. Здравейте, аз съм Sherlock X, мен е Shadow Fox. И днес ще играем Майнкрафт, но се спаунват, или по-скоро крафтваме OP структури. Които как ще крафтваме, Фокс? Ами и ние не знаем, защото не са ни сложили рецептите. Това е по-интересното. Та, ако искате още епизоди с Shadow Fox на каквото и да било, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към канала на Фокса ще оставим долу в описанието. Падай! Не бе! Чакай малко! Едва да те отцерих с камерата отпред. Ау! Аз почти умрях! Ела тука! Не остане. Ама ти имаш? За дърво. Така, нека започнем с строенето и да видим какви рецепти ще успеем да открием. Чупи. Аз мисля, че знам каква е първата рецепта. Ами дай на мен, бе! Не може, не. Мое дърво. Крадец! Абе, тези тук не дропаха ли пръчки? Кое? А, не. Тези съкнали те даваха пръчки. Това дропа си идуе. Ох, чай да си. Виж, ще направя две кирки, една за мен, една за те. Айде, подарък. Така. Да разберем и малко камък сега да апгрейднем. За първото нещо съм почти сигурен, че ще ни трябва камък. Ами... По принцип, ако имахме някаква представа за рецептите, да. Без да знаем, аз си мисля... Чакай, така ако направиш, стане ли нещо? Да, трънки. Така, за първото нещо ще ни трябва доста дърво, така че взимай дърво. И камък. Трани камък. Колко камък? 12 камък ще стигне. Е, аз имам 15-14. Добре, имаш ли дърво? Да, 8 лога имам. Окей, я ела с мене. Така. Направи един чест. Така, правим един чест. Служи 3 лога отдолу. Секунда. Оф, чай, че обърках малко. Така, чест. 3 лога отдолу, после. Честа в средата и ете неща, които ти дадох, ги обгради около нещата. И виж какво ще получиш. Знаеш ли какво? Аха. Какво са? Нищо, няма рецепта. Ядай. Сигурен ли си, че е с това дърво? А, не, чай, трябва да те адна. Какво да ме аднеш? Към чаленджа. Измамник такъв. Сами дай дървото. Ето ти дървото. Това е някакво предизвикателство, what? Да. Трябва да превъртим играта. Това е предизвикателство. И отново нищо не става. О, ядай. Според мен е с друго дърво. Буквално се е в най-малумната гора. Ау, и то безкрайна даже. Има край, поне ако ти трябва храна. Да, трябва ми със сигурност, ще трябва да убия някоя кравичка. Я, лисици! Още фоксове. Не смей да биеш лисиците, ей. Така, ама кравите може така ли бе? Безсрамник. Кравите може, само лисиците са същено нещо. Виждаш ли някъде? О, ай, там виждам на хълма горе! Я? Ела да го изкълвем. Е, там. Давай газ. Ако можех да те пингна... Трябва да добавя такава опция и в Майнкрафт. Ау. Или отдалеч ми изглеждаше като лак. Не съм сигурен. Аз май по листата го познах. Чай, сега ще видим. Брат, къде сме се забутали? Да, ето го. Мале единственото дърво. Дървото на Али Раза. Добре, трапни 3 лог дърво. Айде, готови сме. Я да видим сега. 3 дни по-късно. Между другото, аз съм гладен, трябва ми храна. Не ме храниш. Сега ще ти намерим. О, яйце! Изяж това яйце! Чакай са. Дай да го сготвим. Я да видим. Приготви тук една пещ. Не знам, ако сега ще... Ако ми дадеш изпечени пържоли, това значи не ми пука. Ау, сега ще се изсере върху нас.
Фокс! Лак! Басе, мисля, че имам някои неща. Ядене, ядене! Чакай, има ли нещо в честовете? Не кради! Да, да, храна, моя! Аха! Аз поне си взех бронята. Тук за бронята, поне няма да умра от глад. Оле-ле, тук има емералди! И какво си чуваш? Чувам айрон голем тук някъде. Заклещен! Да, под земята! Ами той ще умре горкичкия. Здраве де, ама не и за него. Ай, тука някъде. А, ето го, намерих го! Чакай сега. Аз взех едно айрон. Еми ще умре. Сега! Трябва ни стоун кирка, за да можем да взимаме айрон блокове. Ами аз имам, ето ти. Виж, вземи си айрон блокче и си направи желязна направо. Ами е така става. Аз съм се погрижил за това, не бой се. Така, само ако мога да ми дадеш малко дърво. Еми имам само 20, ето. Така. Нека направим и ние една. Така, имам една кирка. Парбичка. За следващото нещо ще ни трябва злато. Тук няма ли някъде злато? Еми, не. Но има доста айрон. Има и емералди. То хубаво, но... Има още. Нямаш ли? Че, аз имам в мене злато. Колко злато имаш? Малко съм слаб. Две кючета, то ни трябва едно. Но, за следващото нещо ни трябва и пясък. Но не обикновен, а онзи кубирания, не го знам как се нарича. Как ще го намерим? Трябва да ни пустиня някъде май. Еми... Чай, тука има ръка! Виж! Тука можем да съберем. Я? Да, ето. Оу, чудесно. Чай, само си направил път. Аз съм направил една желязна, спокойно. Така... Скелетънчета. Прекрасни създания. Уникално хубави паяци. Така, я да видим сега. За един такъв блок какво ни трябваше? 4 пясък за един такъв блок. Еми, ще трябва да съберем доста. Ти докато я направиш, аз ще ги събера. Ще е лесно. Така. Аз започвам също да купая. Давай. Я да видя. Добре, още 8 блока ни трябват. Предполагам си ги взел вече. Така, давай, карай ги. Имам 29. Майко! Я, ето, подарък. Опана. Да направим. И като един прекрасен арабски принц ти давам това нещо ти да го поставиш, не знам какво е. Окей, чакай малко да го убият тоя приятел. Какво? Обаче не знам къде да го поставиш, дали тук, че ще се прецака. Чакай. По-добре това да отидем на открито. Имам идея, чай, не, ще се кача на високо, ще го пусна от високо. Чакай, и аз идвам. Давай, е там. Да. Добре, бум, слагам го, точно ето, тук! Какво стана? Хелло? Мали! Лад! Това е диамантен и блокове! Чакай малко! Влизай! Ама внимай, може да има TNT, това е темпъл! Чакай, една секунда само да си направим пътя до там. Направо можем да влеземе от тука. Герегове! Каква е тая работа? Ще влязе отдолу. Леле. Кой е пътя? Аз иззех едно диамантено блокче. Има едно листо по средата. Да, трябва да купаеш надолу. Аз чакай. Съм там. Къде си там? Фокс? Васе? Здрасти. Hello! Чакай. Внимавай. Не стой в средата. Виж ли това? Не стъпай там. Съвет. Махаме го. Тук трябва да има честове сега. Я? Да, ето. Има нещо хубаво. Това в честове ти има по-малко неща, отколкото в самия темпъл. Ние по-добре него да го съберем. Чакай, би има книга. Има смайт петица. Опа. И тук имаме... Злато! Да, злато, златни брони, барут. Окей, са горе-долу. Тук трябва да обереме всички диаманти. Колко цъга ми почва? Чай малко, имам идея. Искаш ли да вземем бързо диаманти? Как? Мръдни се, съвет. TNT-та? Излез, от тука излез. Ау, то ще гърми. Да, излез от тука. Само като видях барута.
И факта, че имаш Pleasure Plate. Така, бум. Добре, ами това може да е опасно за мен. Бум. А, а, далеч, далеч. Фокс! А, получи ли се? Колко диаманта ни буха? Ау, ми 10 или 9, не знам. А, слушай, гош ли се? Аз имахме няколко. Аз почти умрях. Така, чая взема тази златна ябълка да изям. Така, какво е следващото предизвикателство? Еми, следващото нещо... Ще ни трябва кофа. Две кофи всъщност. Две кофи. Аз имам достатъчно айна да направи повече. Дай да излезем първо от тук обаче. Ей! Проблема е, че тези две кофи трябва, едната трябва да е слова, а другата зла. Ау! Така че е късмет с намирането на лава. Само това ли ни трябва? За, да. И мисля, че ще бъде време за влизане в недара след това. Опа! Чай, че той е паяк малко ме насилва. Като пълен милиардер, аз директно започвам да си правя фул броня от диаманти. Аз не бързам с това нещо. Всъщност, колко блока ще ми трябват? Айде, ще се погрезим и ние. Така. Без каска, че много ще ми тежи. Айде така. Добре, имам две кофи, едната е с вода, другата е празна. Къде си? Еми, тук на хомчето до тебе. Де виждам? Тука, за теб. Аха. Обаче трябва да посъберем крави, защото аз нямам никой храна вече. Еми, давай, убивай крави. И аз предлагам да почваме да копаем надолу. Еми, добре. Ти отиде да намериш лава, аз ще потърся тук храна. Добре. Тук чувам вода около мен. Само да не се изплескам централно в лавата, че ще бъде болезнено. Чакай, аз все още съм с абсорбейшън. А! Леден! Човек! Паднах на спаунер! Паднах на спаунер! Во? Обирай каквото можеш и чупи спаунера. Чакай малко. Чакай, че има много мобове. Ааа, много лошо. Няма ми храна. Селото няма никаква. Абе, има лава тука! В селото! Ела в селото, тук има две лава. Абе, не успя ли да кажеш по-рано, бе? Ами сега го видях, върнах се при селото. Ле-ле! Къде ми е дупката? Фокс! Идвам. Даже и моркови си взех. Докато дойдеш, аз ще си изпеча едни картофи. Така. Айде, тука съм. Дай нещо за хапване, бързо. Той аз нямам. Сега съра две паржоли общо. Къде е тая лава? Ето там. Аха, на Блексмита, ясно. Я да видим сега каква ще бъде следващата рецепта. Две кофи, една до друга? Една кофа най-отдолу, чест средата и кофа отгоре. Кофата слова май трябва да е отгоре. Така, стой, трябва ни дърво, значи. А, ще щупя честа просто. Виждам пращо! Убий го! Отивам! Не, крипър! Два крипъра! Така, Ruined Portal. Уууууу! Леда, аз къде го поставих? Какво направи ти? Ау. Къде го сложи, бе? Добре, няма значение. Мисля, че работи. Оле, мале! Какъв е то портал, бе? Какво ще правим тук? Само и не работи. Трябва ни запалка. Да. Чай, виж, тук има... би трябва да има чест от една от страните. Май вътре в кабълстона. Чакай, как? Аха. А, ето го, бе, ето го. Така. Готово, имаме запалка. Запалка. Драс! Добре. Влизаме ли? Чакай, чакай, чакай. Ядане, ядане, ядане. То чест нямаш ли ядане? Ми, не знам, не мисля. Златна броня, Curse of Vanishing, слагам си я, не ме интересува. Far Charge взимам. Аз имам две пържоли, които ще изям, защото съм на едно сърце. Влизаме ли? Еми, да изчакаме, се изпечат картофи. Мали, той портал е като от на Warcraft филма. Айде. Еми,
Мисля, че ще оцелее. Имаме 5 картофа и една картофа. Вземи си, ако искаш нещо златно от честа, все пак знаеш, че ако видиме пиглини, ще ти се дореве иначе. Сега, следващото предизвикателство, какво е? Или не знаем и двамата? Ами, сега ще ти кажа. Значи, мисля, че ще трябва да събираме недарак. А не, чакай малко. Точно до перфектния бойм сме, добре, ела сме. Виждаш ли ето този черен камък там? Блекстон? Трябва ни 6 от него, да. Добре. Трябва ни 6 от него и ни трябва 3 злато. Аз имам златото. Аз имам 8 злато за мен. Прави сега така, Джеронимо. Чакай, че... Добре. А крафтинг се го взехме ли? Да, взех, ето. Виж, така, правя го и ще ти дам това. Дай, постави го ти. Аз го поставих само да го видя. Дай да го видя. Treasure Bastion Spawn, окей. Интересно, сега, пак ще има съкровища. Както яхме абсолютно всяко едно нещо, обаче OP. Което означава, че предполагам и това ще бъде OP. В тебе ли? В тебе? Опа. Я, слагам го тук! Къде е? Ехо. Чакай малко. Ехо. Не, виждам го! Къде? Виждам го! Спална се там! Спална се там! Моля! Леле! Блокове! Чакай малко, там може да има и често е! Да, чакай, дали ще ми стигнат тия блокове? Не знам. Аз си една представа. Еми 8 са. Да. Бъзикам си, имам още, спокойно. Само се оглежди за гастове. Е, сега. От толкова може да не направи един гаст. Искаш ли да стрелна? Искаш ли да стрелна? Мале, чакай, че става лава, имам много лоши спомени. Виж бе, даже ще сложи и стълби накрая. Перфектно. Така, сега трябва да проникнем. Ела, тук има вход. Я? Има и лава обаче. Ето насам има още стълби. Я? Чакай, то входа! Але! Това проблема е, че всичко е запушено заради недарака. Да. Не се знае къде се намираме. Единственото нещо, което виждаме е 100 златни блока около мене. Лава? Лава? Пътя към теб? Към теб ли трябва да е пътя? Нямам идея. Чакай, че се върнах аз. Стой, какво стана? Не намери ли входа? Не, тук няма вход, всичко е запушено. Чакай, ще крафнаме ново. Поне имаше злато, ще крафнаме ново. Да. Проблем обаче. То се спауна, ти цъкна напред, то се спауна зад теб. Къде да го спаунем на по-широко? Е, сега ще го видим. Бум. Виж, е тук ако искаш, не знам. Я? Нямам никаква идея, то няма широки местенца. Оле, изтръпна ми крака боцка! Чакай, тук мисля, че е перфектното. Просто ще дойде ето тук. И... Бап! Да. Добре, ето сега вече е по-добре. Ето сега вече е по-добре. Мале, колко злато. Мале, колко лак. Ела от тука. Да, и така става. Сега тука би трябвало да има често е. Просто влез от тук. Okay, и за мен? Hello. Тук някъде трябва да е входа. О да, да, тук е. Оле мале, къде сме? Това е Treasure Bastion. Стой. Васе? Е там. Мале, там има чест. Ела. Какво ще има в честа? Ето го. Да не капам, да има бе. Не. Ела да видиш. Оле мале. Оле, златни стрели. Виж диамантите и недарайта. Абе недарайта, диамантите ги мани. Окей, взимам го. А така, айде! Аз обирам злато да трейдваме за перли после. Някой изрева тука. Ти знаеш ли историята за гаста? Не, каква е? Че вътре реално има, ако не се лъжа, дете ли беше, какво беше и това е машина. А, да, чувал съм я. Нещо да, подобно беше. Което... Малко плашещо. Има ли още рецепти? Има, още една. Коя е? Не, още две. Трябва ни в момента недарак и две кофи лава.
Недараки, две кофи. Лава, добре, аз имам две кофи. Чай да грабна лава от някъде. Добре. А, лошо, че не ще мога да изпечеме недарака обаче. Насам дали няма недарак? В това червеното. А, всяка е. Това всичкото е недарак. Оф, чакай, бас, обърках се с онова. Какво беше? Това от Фортнеса ли? Точно не го трябва да направим. Просто трябва да изпечеме недарак, за да го направим. Чакай. Аз някъде изразходвах каблстон. Ти дали имаш в себе си каблстон? Имам, 38. Добре, ето. Супер. Само лава да видя откъде ще мога да взема. Тук е много висок човек. Аз си слагам обаче всичкото дърво, за да успея да изпеча недрака, нямам никакъв кол. Мале. А, тук има лава. Намерих. Тук има лава, получен. Точно под бащана има. Да, да, обаче доста на ниско. Гаст! Смърт. Айде. Васе, имаш ли крафтинг тейбъл? Не. Добре, май ще трябва да крафтнем в Overworld от тога. Нямаме ли тук? А къде е портала? Много трудни въпроси задаваш. Лошо. Мисля, че знам къде е портала. Да, и аз знам. Не. Ще трябва да си покупаем. Аз имам две обсидиан. Ние без това трябва три да ме спигли. Чакай малко. Я направо ти... трябва да намерим пиглини тук някъде. Чакай. Те дават ли такова? Не, с тях три да ме. О, тук има пиглини! Васе, помощ! Чакай! А, защото... Тук има няколко. Ти нямаш златни неща обаче. Да, знам, просто ще трейдаме с тях. Ела те, приятели. Как се трейдва с тях? Трябва да им дадеш злато. И какво ти така дават? Те трейдват перли, обсидиан, такива неща. Ела ми... те, насам! О, долу! Долу! Я да видим, какво ще дадат? Това за първи път го правя. Трябва, чакаме. Да си погледнат златото, те се сбиха за едно! Окей, вода още един! Ами... всичко, но не и обсидиан. Еми, то ще трябва да си почакаме малко. Затова, докато чакаме, ще направим останалите неща. Крайен обсидиан ми дадоха, с него може ли да се прави? Не, за жалост. Ми ще плача! Ти колко недърбрика имаш между другото? Ето в ръката ти. Три. Добре, я го дай, трябва ни само още едно. Чакай, ето ти още пет. Ето ти това и кофите. Окей. Значи с това сме готови, само чакаме. Май пуснаха. Ето пуснаха такова. Взеха, кажи го, обсидиан. Чакай, не трябва да влезаш при тях. Защо? Добре, чакай, приготви се. Опа, върни им златото. Така, сега излезе тук бързо. Добре. Като искаш да взимаш нещата, влизай през аглите. Да, ясно. Аз довършвам портала, почти готов. Само okay. Още един обсидиан ни трябва. Чай да видя дали са дропнали. Оглеждай ти. Аз взех, даваха 5 ендърперли. О, добре. Супер. Остават ни още малко. Той? Чай, че им взех златото, да искам. А случайно обсидиан да са дропнали? Ето, тук има. Виждам го. Има, вземи го. Дай, повече от едно, около 2-3. Чакай, че не го взех. Нещо друго взех. А, ето готово, 2 са. Още ендърперли! Айде! Колко? Още 4, имаме 9. А колко ни трябват? Трябват ни 15 само. Абе, знаеш, че аз обаче си хвърлих запалката. Тук е споко, ти я хвърли при мен, аз я видях. А, добре. Чай да драсна клечката. Айде. Аз да се връщам ли към Overworld-а? Оп! Да, готови сме. Давай, направо се тръгваме. Така. Имаме още 6 ендърперли. Давай, влизай. Не! Чай! Опа! Аз телепортнах. И аз успях. Леле! What? Какво направи това? Изстрела мина през портала. Сега за следващото нещо, обаче трябва ми крафтинг тейбъл, аз нямам. Ай, сега ще направим. Айде, готови сме. Така. Бум! Давай! Добре.
И сега просто... чакай. Да. Бум, бум, самолата и какво става? Един диамант в средата. Бум! Даже ачивмент ти даде. Да. What? Nether имаме Fortress. Това нещо. Да, за Blizzard-овете. Ние реално можем да си спалнем абсолютно всяко нещо, което по принцип е като структура в Minecraft. Добре. Да. Това трябва да бъде гигантско. Поставим го ето тук. Бум! Остана. Къде отиде? Опс. Майко! Netherite блок, бе! Майко! Добре, чакай. Давай нагоре. Аз мисля, че току-що превъртяхме играта. Аха. Ти ще трябва да се качиш нагоре и вземи Blazerodovete. Аз през това време ще направя последната структура, за да отиваме към Ender. Давай, давай, тя как се прави? Еми, сравнително лесно е. Просто трябва да се махнат всичките мобове. Да, ще е много, много хубаво. Да се махнат, че... Ей, тук има овце, ще ти направя легло. Аз се разкарах от тях. Направо ме в бесика, човек. Ао, горе съм. Ао, красота. Само... Трябва да намериш спалнера, само това ти трябва. Две седла, златни брони, глупости, глупости, сняг има тука. А, нещо се смее. Ууу, диаманти, обсидиан, така. Още честове, нищо интересно. А чувам вещица, брат. Кикоти ми се. Поне почти стана ден. Оу, ферма за онова. Забрах името. И какво да има на върха на това? Крипър. Чудесно. Фокс, тук какво трябва да намеря по-точно? Спалнера. На Блейзове. Оле-ле, той сигурно е на върха. Не. От страната, където не е затворено. То от всякъде отворено. Буквално от другата страна на фортреса. Виждам го. О, майко. Това е огромно, човек. Аз съм почти мъртъв. Гори има мобове, чудесно. Дай, бий ги с ръце. Връщам се в Майнкрафт за първи път, когато играх. Ще ям гнила плът. Колко дебилно звучи само на български. А това някъде отгоре ли трябва да е? Вътре ли трябва да е? Не, просто от другата страна. Просто е на отворено място и ще видиш един спаунер. На отворено място. Какво имаш предвид по отворено място? Еми, смисъл, останалата част от фортреса е на затворено място, където има честове и такива неща. Нали ги знаеш тия коридорите, как се затворят? Има Game Rock Keep Inventory споко. Да, ама съм на майната си! Добре, де, дано този път я малко повече късмет, преди бях стигнал някъде до тука. А, Фокс, ти? С какво се занимаваш толкова с време, ако не е тайна? Ами, трябваше да изпеча стоун! Добре, аз съм готов, точно го случих. Да идвам ли? Идвам да ти помагам. Айде. Чакай, че аз преди и тука умрях. Са обаче и така ще го... Да, добре, че този път имах повече хелт. Брата, обиколих целия... А, намерих го! Оле-ле! Ма те тия не бяха ли много лоши? Фокс, то не се спаунват? Фокс! Как не се спаунват? Ми не знам! Сега започва да се спаунват, май-май! Май-май! Къде изчезна? Аз също съм почти там! Оле ли, изстреляме! А ние как ще го хванем във въздуха, ако не е тайна? Просто си го затвори на всяка, да не могат да излизат. А, може да кажеш по-рано! Той се разхвърча тук като... Ама виж цялото нещо от Netherite блока е подяволите! Богати са, глезят се. Дали? Чаеша, аз защото съм по-богат, гей паса, какво пра. О, чакай, спаднаха се! Би, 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 би! Ние нямаме щит! Нямам щит! Рип! Мисля, че ще е добре да си направя щит. Колко белезно трябва?
Имам две пръчки. Колко имаш? Две. Знаеш какво? Мисля, че са достатъчно. Просто давай ги. Чакай. Давай ги да се разкърваме. Вече колко са три. Имаш, давай, давай, тръгваме си. Надявам се да са достатъчно. Само внимавай. Добре. Спокойно, бе. Така. Между другото, аз в Недъра имах такива неща, обаче ги хвърлих, защото мислих, че няма да ни трябва. О, откъде си ги взел изобщо? Е, от пиглините май. Не, те не дропват. Е, от някъде съм ги взел, не знам. Мисля, че имах. Сигурно от баша на някакъв булт. Или се бъркам с нещо друго червено, не знам. Сега един въпрос. Случайно да имаш кафа зола? Или как ще слизаме? Аз съм на 3 сърца, не знам за тебе. Аз съм на 4. Да. Във водата, във водата. Е, тука. Оле-ле. Да, ако скочим достатъчно далеч, можем. Добре, Джеронимо! Мали! Това беше близко. Това беше да, на косъм. Майчице мила. А, и пак ни трябва храна. Аз по пътя убих някакви животни, ама... Поко няма проблеми. Се, тук ще някъде ще намерим нещо. Аз имам само 3 пароли в момента. Финала! Последно предизвикателство! Правя крафтинг тейбъла. Искаш ли ти дам направо ти да го крафнеш? Давай ти, аз не му знам рецептата. Добре. Правя един диамантен блок, слагам го отгоре. 2 диаманта. 3 камък. И чакай, ето ти моето. Васе? Готово е! Давам ти възможността на теб! Ау! Чай да видим къде, някъде по-наоткрито! Да, някъде на по-хубаво място. И аз имам една страхотна идея за предизвикателство като за финал. Да се фърлим в не... да се фърлим в Енда. Че със сигурност няма да успеем да убием дракона за един час. Така ли? Чай, не, ще го скъсваме. Не знам. Ау! Тук е! Добре! Опа, чай, не сграбил. А, окей, става. Запален ли портала? Чай, чай, чай! Можехме да си направим легло, ако случайно умрем да се върнем. Еми! А, Фокс, ядене? А в тебе имаш ли дърво? Нямам никво ядене! И аз нямам! Имаш ли дърво? Трябва ми дърво! А, ето ти. О, перфектно. Фокс. Не, внимавай! Чай, просто мръдни се! Аз ще го убия! Мръскай се! Аз ще го убия! Така. Кажи ми, че имаш още дърво. Казвам ти, че нямам още дърво. И съм на едно сърце. Добре, ами... Чао, Фокс. Не! Васе, какво правим? Чакай, имам план. Този план няма да проработиш. Нямаме храна! Помощ! Ама аз не знах, че ще се бием накрая. Аз го бях планирал да... направим да постройките. Да, искаш ли? Еми по-добре нищо да не вземе той. Давай! Това ли е края? Еми мисля, че този е... Не, аз ще умра! Аз умрях от дракона. Мисля, че това беше по-добрия вариант за края, отколкото да умрем от дракон. И то на половин сърце. Как не предвидихме никаква храна? Какъв е шанса? Аз не предвидих факта, че ще се бием с дракон. Мислих, че само ще ги построим. Другия път ще кажеш, ей! Другия път ще се справим по-добре. Изобщо не очаквах Фокса да ми каже да бием дракона накрая. Аз предполагах, че само ще разгледаме различните структури, но няма значение, получи се наистина забавно. Надявам се и на вас епизода да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, искате още подобни епизоди с него, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.